14 български моряци от кораба Царевна, който е блокиран в украинското пристанище Мариупол, се върнаха в България. Външният министър Генчовска отрече твърденията, че моряците сами са се евакуирали без помощта на държавата. Самата евакуация извършиха войници, които ни поеха от пристанището. Те ни ескортираха, държаха се много добре. Основните ремонти на пътища от републиканската пътна мрежа са правени като пътна поддръжка, защото не изискват толкова високо ниво на гаранция, колкото основен ремонт. Това обяви премиерът Кирил Петков по време на среща по въпросите за безопасността на движението. Сняг през април създаде проблеми на няколко места в страната, затвори проходи, а лавина навръх вихрен затрупа коли. В още от деня БСП и коалицията между проблемите за решаване и управленските спорове, председателят на парламентарната група Георги Свиленски. Здравейте, вие сте с новините в 18. След почти 2 месеца на кораба в пристанището на Мариупол, част от екипажа на българския кораб Царевна вече си у дома. 14 моряка и украински кадет пристигнаха на летище Варна с правителствения самолет. През цялото време властите ни са поддържали връзка както с руската, така и с украинската страна. Това обясни премиерът Кирил Петков. Ето още от емоцията при посрещането им, техният разказ. Сега включваме с подробности от Варна Нора Бочева. Нора, към теб. Здравейте! Сълзи, емоции и думи на благодарност – това бяха първите реакции на моряците, стъпвайки на родна земя. Те бяха прегърнати от своите близки, които ги очакваха да се приберат близо 2 месеца. Моряците казаха, че кошмарът вече е зад гърба им и сега се готвят за предстоящите великденски празници. 15-те души от екипажа на кораба Царевна бяха прибрани в България с правителствения самолет, който кацна днес на летище Варна минути след 13 часа. Посрещнаха ги премиера Кирил Петков и външния ни министър Теодора Генчовска. Пред нашата камера моряците заявиха, че през цялото време животът им е бил в опасност, тъй като са били в реални бойни действия, но след евакуацията към тях са се отнасяли добре. Вижте още в следващия репортаж. След близо 2 месеца блокирани на кораба Царевна в пристанище Мариупол, евакуираните моряци най-после пригърнаха близките си. Ох, просто не мога да се опиша чувствата, защото бяха през всичките тия месеци то стрес, то напрежение, то рев, то сълзи, то... Всичко. А сега вече нямам сили. Сълзите сега са от радост? Да. Готвите ли се за великденските празници? Ама разбира се. И с дичицата, с внуците. Щастлива съм. Разбира се, че се завърнаха живи и здрави, че съм при нас. Първите му думи бяха, че е щастлив да се видим, че се радваме да се срещнем. Светли празници на всички пожелавам. Благодаря на всички, които помогнаха. Моряците разказаха, че след слизането от кораба са били ескортирани от военни. Качили ги на автобус и ги транспортирали до Донецк. Там ги настанили в хотел и им дали храна. Самата евакуация извършиха войници, които ни поеха от пристанището. Те ни ескортираха, държаха се много добре. От кораба излезнахме ние. Войници ни ескортираха, предполагам, от ДНР, от руската страна. На Царевна имало и сирийски моряци, приютени от капитана и екипажа. Те са напуснали кораба преди евакуацията на българските моряци. Приютихме ги за период от време, за който те пожелаха, тъй като бяха доста оплашени. Защо не се евакуирахте, когато и тях евакуираха ДНР? Не мога да ви кажа това нещо. Просто имаше много, много тежки обстрели, бомбардировки и бяхме притеснени. Защо не сяхме? Трябваше някой да каже да слезем или да имахме някаква подготовка. Те при тях сяха да евакуират руснаците. Ние предполагам, че с руснаците слязаха и те. А всъщност вашия човек слезе от кораба, един от екипажа, и вие след него? Не. Той отиде до портала, насочиха го, дойде, върна са момчето и каза, че може да слезем.
ще прекратят огъня към наша посока и тъй. Евакуираните моряци казват, че докато колегите им, които останаха в Мариупол, не бъдат изведени, спасителната операция не е приключила. По кораба има щети от осколки, на корпуса има пукнатина. Винаги има елемент на притеснение. Разбира се. Разбира се, че се притеснявам, но мисля, че вече нещата са далеч по-спокойни, отколкото бяха. И те също ще се върнат в България живи и здрави. Министър-председателят Кирил Петков заяви, че на два пъти са имали готовността да изведат моряците от Царевна, но капитанът на кораба е преценил, че рискът е много голям. Той подчерта, че през цялото време са преговаряли както с руската, така и с украинската страна. Ние всички опции ги държахме отворени, защото единственото, за което се грижихме, е здравето и живота на тези хора да бъде гарантирано, което може от нас да се направи. Във военни действия знаете, че има и неконтролираема ситуация. Министърът на външните работи Теодора Генчовска обясни, че са в контакт с капитана на Царевна от 13 март. В България на територията на нашата страна координацията е изключително тясна между всички институции. Ситуационният център на Министерството на външните работи, където са командировани колеги от всички служби и министерства, които имат касателство по въпроса. Не е имало хора от спецчасти, от военно разузнаване по никакъв начин. По никакъв начин не е имало комуникация с така наречената Донецка народна република. Няма как да има такава комуникация. Генчовска заяви, че са в контакти с капитана на кораба Рожен, който е в пристанище Черноморск. Вече са евакуирани шестима моряци по тяхно желание. Има готовност да бъдат изведени и други от екипажа, ако пожелаят. Сега към другите теми от деня. Парламентът още тази седмица да гласува парите за пътните фирми. Това призова министър-председателят Кирил Петков. По думите му, пътищата са в лошо състояние, а причината е в некачествената им поддръжка през последните 5 години. Петков коментира темата на координационна среща по пътна безопасност. Още по темата сега от Ники Минков. Прозрачни обществени поръчки, достатъчно дълги гаранционни срокове и нови магистрали с европейски стандарти. Затова се обяви в началото на днешната държавна координационна среща по път на безопасност премиера Кирил Петков. Той апелира към Народното събрание още тази седмица да реши казуса с неразплатените средства към пътно поддържащите фирми. От своя страна браншът заяви, че остава в протестна готовност, докато не получи парите си. Вижте и подробностите. Състоянието на пътищата е основна причина за катастрофите, заяви премиерът и даде пример. Миналата седмица аз се качих на един тир и минахме през пътя на Витиня. И там пътя е в абсолютно безобразно състояние. Наистина асфалта е на парчета. И докато се возих в тира, шофьора каза, не мога да издържам нито ден повече. 5 години съм карал по тези пътища и 5 години тези дупки са там. Премиерът допълни, че преброените от лидера на ГЕРБ 3000 дупки не са се отворили за 100 дни на сегашното управление. Днес АПИ предупреди шофьорите да бъдат внимателни заради лошото състояние на пътищата и невъзможността да се ремонтират. Държавата все още не е платила 1 милиард лева на пътните фирми, а Петков се възмути, че парите са изхарчени за пътна рехабилитация вместо за основни ремонти. И ако правиме нашите пътища през така наречените поддръжки, вместо през основни ремонти, гаранциите са много по-ниски, а когато гаранциите са много по-ниски, качеството е по-ниско. Премиерът отново разясни модела, по който правителството иска да се разплати с пътните фирми. Трябва да разплатим максимално бързо половината пари. Аз се надявам тази седмица да ми не трябва да се спори по тази тема. Второто плащане искаме да мине през достатъчно добро ниво на проверка, защото тези договори са били направени неправилно. В регионалната парламентарна комисия има входирани 2 предложения по казуса. Утре тя ще ги разгледа. И се надявам тази седмица да има повече разум от всички народни представители. От бранша предупредиха, че ако държавата не отпусне, средствата са готови за безсрочни протести. Като не видиме решение, не вярваме вече на нищо, тъй като твърде много обещания чухме последната една година. Нито има пари, нито има, което е още по-страшното за българските граждани. Няма възлагания за ремонти по републиканската пътна мрежа и тя е в трагично състояние. Сега предстоят хиляди граждани да тръгнат да пътуват по празниците и за тях ще бъде особено опасно.
Бившият автомобилен състезател Димитър Илиев е новият член на Агенцията по пътна безопасност и съветник на премиера. Основната задача е цялостна промяна на системата на обучение, по думите му, още от детската градина. Кибератака над компютърните системи на български пощи създаде проблеми с изплащането на пенсиите и великденските надбавки. Още сутринта от български пощи увериха, че няма да има прекъсване в изплащането на парите. Но екипите ни в Пловдив и Русе видяха десетки пенсионери, които не успяха да вземат пенсиите и надбавките си. Въпреки уверението на български пощи, че кибератаката няма да спре изплащането на пенсии, социални помощи и великденски надбавки, в много от пощенските клонове получаването на пари днес беше невъзможно. Нито пенсия, нито сметки, нито нищо. Всички хора ги връщат и никой не казва кога да дойдем и така нататък. Дадах 6 лева на такси, да дойда да взема ни пари, не мога да ги взема. 83-годишният Георги Трифонов обиколи няколко пощенски клона в Пловдив, но пак не успя да получи надбавката от 70 лева за Великден и пенсията си за април. Даниелче, не работят компютрите и не знам празниците как ще ги караме. Това е жива подигравка. Все пак в някои по-малки клонове в Пловдив създадоха временна организация и започнаха да изплащат по списък пенсии и добавки, но само на едно гише. Хората, които чакаха заплащане на сметки, обаче бяха връщани. Сметките, ток, вода, телефон, има технически проблем, не работи. И в Русе много пенсионери бяха притеснени, че могат да останат без пари за празниците. Аз не мога да чакам, аз съм с бастун и пак не е ясно. Все пак трябва да ги взема и аз имам нужда. Казаха на 19, значи утре е 19, може би утре или в сряда. Само великденските дадаха по 70 лева. На ръка хората пишат. От български пощи отказаха коментар пред камерата ни. От Министерството на електронното управление заявиха, че знаят за проблема и работят за изясняването му. А с пост в социалната мрежа, ресорният вицепремиер Калина Константинова обясни, че изплащането на великденските добавки за всички е гарантирано и се работи за отстраняването на всички технически неизправности в най-кратки срокове. Според Константинова обаче, през последните 10 години киберсигурността на български пощи е била системно неглижирана. Инцидент в завод Арсенал. Пострадали са две жени. При работа с капсул възпламенител се е получило запалване и физическо възпламеняване на изделия. Двете работнички са получили изгаряния. Прокуратурата е започнала досъдебно производство. Една от жените на 49 години е получила разкъсно-контузна рана в коремната област и също такава рана на лява ръка. Тя е оперирана и в момента се намира в отделението по реанимация и интензивно лечение в общинската болница в град Казанлък и е на лице опасност за живота ѝ. Другата пострадала е с фрактури на показалец и среден пръст на дясна ръка и изгаряния, като тя е проведено лечение непосредствено в днешния ден и освободена за домашно лечение. Сега в фокуса на вниманието ни са обществените нагласи. Политическата турбулентност през последните два месеца влияе и на предпочитанията на хората. Това показва проучване на Alpha Research. Налице е обща тенденция към различно по интензивност разколебаване в подкрепата за управляващите партии, консолидация сред симпатизантите на ГЕРБ и мобилизация на радикален вот, така коментират от агенцията. Според проучването, ГЕРБ събират 21,7% от гласовете, а Продължаваме промяната 18,4%. На трето място е БСП с 10,2%. С 9,4% Възраждане се подрежда на четвърто място. Следват ДПС 7,6%. Демократична България събират 6,7% от гласовете. А Има такъв народ 4,5%. Ето и доверието в лидерите на партиите. Персоналният рейтинг на премиера Кирил Петков има значителна ерозия от 39% през февруари на 22,5% през април. Въпреки това остават най-одобрявания сред партийните лидери. Макар да е един от най-остро критикуваните политици, Бойко Борисов запазва доверието на 19,1% от българите, коментират от агенцията.
Одобрението за лидера на БСП Корнелия Нинова е 18,3%. Положителна е динамиката и в персоналния рейтинг на председателя на Възраждане Костадин Костадинов – 17,3%. Рейтингът на Христо Иванов от Да България е 15,8%. На лидера на Има такъв народ Слави Трифонов 13,5%, 9,4% от анкетираните одобряват председателя на ДПС Мустафа Карадая. Одобрението за Владислав Панев от Зелено движение е 8,5%, а на Атанас Атанасов от ДСБ е 7,1%. Войната в Украина засилва ерозията в личния рейтинг на Владимир Путин. Доверието в него спада до 25%, а недоверието скача до 61%. Много от хората, които продължават да харесват Русия, изразяват негативно отношение към президента Путин, което е новост за обществените нагласи в страната. Другата значима промяна е категоричното отхвърляне на Русия като модел на държавно и политическо развитие. 63% от анкетираните са на мнение, че мястото на България в променящия се свят е в съюз с страните от Европейския съюз и НАТО. 15% поддържат тезата, че мястото на страната ни е в съюз с Русия и страни около нея. Проучването е част от регулярен мониторинг на Alpha Research, проведено е в периода 8-14 април сред 1037 пълнолетни граждани от цялата страна чрез стандартизирано интервю с таблети. Русия обяви 10 български дипломати за нежелани. Българските служители от посолството ни в Москва са били обявени за персона нон грата с нота, която е връчена на посланика ни, Атанас Кръстин. Мярката е в отговор на изгонването на 10 руски дипломати от България през март. Ведомството на Теодора Генчовска потвърди информацията. Припомняме, че служителите в руското посолство в София бяха изгонени заради действия несъвместими с Виенската конвенция. Войната в Украина продължава 54-ти ден. Руската армия атакува няколко украински града, сред тях западния Львов. До сега градът беше относително пощаден от бойните действия. В видео, разпространено от Киев, арестуваният проруски политик Виктор Медведчук поиска да бъде разменен с украинските защитници на Мариупол. 4 руски ракетни удара поразиха цели в Львов. 3 от мишените са военни обекти, четвъртата е автосервис. 7 души загинаха, 11 са ранени по първоначални данни. Що се отнася до автосервиза, това е абсолютно варварска атака срещу изцяло гражданска цел. Съобщава се за атаки и срещу Киев, Харков и Николаев. Русия почти е завършила подготовката си за нова офанзива в Източна Украина, обяви генералният щаб на украинските въоръжени сили. Те искат буквално да разрушат Донбас. Точно както руските сили разрушават Мариупол, така те искат да заличат и други градове в Донецка и Луганска област. Украинската служба за сигурност е заснела видео на арестувани и близък с Путин депутат Виктор Медведчук. Аз съм Медведчук, Виктор Владимирович. Искам да се обърна към президента на Руската федерация Владимир Путин и към президента на Украина Володимир Зеленски с молба да ме заменят от украинска страна с защитници и жители на Мариупол, които се намират там днес и нямат възможност безопасно да напуснат чрез хуманитарен коридор. Европейският съюз за радио и телевизия разпространи видеото с уточнението, че не може да гарантира, че записът е направен със съгласието на участника. Според Кремъл, Украина не е последователна в преговорите. Тя редовно променя позицията си и има много какво да се желае за начина, по който протича преговорния процес. Втори пореден ден Украина и Русия не успяха да се споразумеят за хуманитарни конвои за евакуация на цивилни от засегнатите от войната райони. Евакуация на ранени с влакове започна от източния град Днипро. Така освобождават места в болниците в очакване на руската офанзива. Гърция удължи до 1 май ограниченията за влизане в страната. Изискването за сертификат за вакциниране или отрицателен тест за всички, дори и на деца над 5 годишна възраст, остава. Прогнозите за студено и дъждовно време през следващите дни не отказват чужденците от резервираните пътувания. Мнозина са избрали Страстната седмица за първото за сезона посещение на морето. В сила остава и изискването за сертификат или отрицателен тест при посещение на заведения и магазини.
Въпреки че е месец април и въпреки нетърпението ни за пролетно слънце на няколко места в страната, днес валя сняг. Троянският проход остана затворен за движение през целия ден поради силен снеговалеж и снегопочистване. Над 10 см достигна снежната покривка на републиканския проход Петрохан. 7 снегорини излязоха да почистват пътя още от нощта. Видимостта беше намалена почти през целия ден поради образувалата се гъста мъгла. Стигна се до проблеми с трафика, а допълнителна опасност създаваха и натежали от сняг клони. А под хижа Вихрен падна лавина. Няколко автомобила останаха блокирани в района, а пътниците са се евакуирали пеша. В момента пътят към хижата остава блокиран за автомобили. Първият ден на Страстната седмица започват страданията на Божия син. Страстната седмица ще завърши с разпятието и възкресението на Исус Христос, а Божият син ще се жертва, за да изкупи човешките грехове. Всеки от дните на Страстната седмица има своя символика и значение. Днес е Велики понеделник, на който се почита един от юдейските патриарси Йосиф, който бил продаден от своите братя за 20 сребърника. В образа на древният патриарх църквата вижда самият Исус Христос, също продаден за 30 сребърника от Юда. Съвсем земни, прозаични страсти владеят спортните среди Лудогорец ликува, а в ЦСКА са гневни. Подробностите сега от Илия. Здравей! Здравей, Поли! Земни и прозаични, но не по-малко важни за привържениците на двата отбора. Лудогорец вече е с най-продължителната действаща шампионска серия в Европа. След снощния успех над Славия с 4-1, тимът спечели 11-та поредна титла на България, оставяйки недостижим на върха 4 мача преди края на сезона. 11-годишната хегемония на Лудогорец на българската сцена беше затвърдена след безпроблемната победа над Славия. Автогол на Гьоко Зайков, две попадения на Бърнар Текпетей и едно на Матиас Тисера гарантираха празника в Разград. Като почетния гол за белите на Йон Бакеро остана само за статистиката. Триумфа разградчани продължиха впечатляващата си серия и в момента са отборът с най-много поредни титли на Стария континент. Байерн Мюнхен спечели германската Бундеслига през последните 9 години, Залцбург австрийската през последните 8, а Шериф – молдовското първенство през последните 6. Като и трите клуба вървят уверено към нови титли и през този сезон. Но Лудогорец остава еднолично на върха със своите 11 отличия. В историята само 4 тима са постигали по-дълги победни серии. Това са гибралтарския Линкълн, латвийския Сконто Рига, беларуският Бате Борисов и норвежкия Розенборг. Чувството е страхотно. Наистина всичко се разви много бързо. Едва средата на април, а вече си гарантирахме титлата. Но това е прекрасно. Горд съм с отбора. Отстрани може и да изглежда лесно, но ви уверявам, че въобще не беше така. Всички в отбора се трудихме много за това постижение. С публикация в социалните мрежи собственикът на 11-кратния шампион на България Кирил Домусчиев благодари на всички в клуба за успеха, както и на феновете за подкрепата и завърши. Нашият стремеж е само един – изграждане на още по-силен Лудогорец. Няма доверието си от ръководството на ЦСКА. Това оповестиха в специална декларация 13 от най-големите фракции сред червените фенове. Ето част от техния текст. Не сме нито слепи, нито глухи, затова дойде моментът да чуете и нашата позиция. Търлежите май не изядоха змиите, а институцията треньор на ЦСКА към днешна дата е тотално обезценена. Считано от днес, нашият праг на търпение към аматьорщината в ЦСКА е преминат. Официално снемаме доверието си и в настоящото ръководство. Ако и от тук нататък няма промяна към по-добро, запазваме правото си на последващи действия, пишат привържениците на армейците. Още новини очаквайте в централната ни емисия. Илия, ние продължаваме с една музикална новина. Софийската опера с ново премиерно заглавие в афиша си. Арианна на Наксус от Рихард Щраус. Постановката е посветена на 80-годишният юбилей на световно известната оперна прима Анна Томова-Синтова. Именно тя подготви и артистите, участващи в предстоящата премиера. Режисьор на спектакъла е Вера Немирова, диригент Еван Алексис Крист. Премиерата е на 29 и 30 април от 19 часа в Софийската опера и балет. Алелу.
Разделяме се с много настроение с кадри от Рио де Жанейро. Повече от 300 души се включиха в предкарнавалното шествие в едно от предградията на мегаполиса. Дяволи, супергерои, колоритни костюми, разбира се, много музика и танци наводниха улиците. Истинска радост да прегръщаш хората, да ги усещаш. Сякаш отново си жив, това споделяха участниците. Един от основните участници беше и фантастичното създание Огнена змия. Според бразилската митология, то напада всеки, който дръзна да навреди на амазонските гори. Рио де Жанейро е известен и с пишния си самба карнавал. Местните власти тази година забраниха проявата, но не предвиждат специални мерки, ако все пак бъде организирано. Така се разделяме. Започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане!